Това е една от моите авторски китари. Като казвам авторски китари, нямам предвид, че аз съм я правил цялата. Значи аз не съм лютиер. Но обичам да правя китари с различен дизайн. Какво е моето подобрение в случая? Виждате, главата е съвсем различна. Имам мания за тревел китари, такива малки китари. И всъщност, какво се случва с тая китара? Така е, прилича съвсем на нормална китара. Махаме това. И ето на какво се превръща китарата. Тук пък разработваме идеята пак за ключовете. Не са горе, а са долу ключовете. Те са в основата на китарата направени. И само с един адаптер. Това е много хубава репетиционна китара, която си слагаш така в джобчето и си я носиш на репетиция. Това е една китара, базирана на Fender Stratocaster. Хубавото в тая китара е, че освен, че звучи като Fender Stratocaster и че е малка, главата, този тип глава, нали, е така мой любим вариант, защото е къса глава. Двата ключа са преместени тук, отгоре са четирите. И тук вече има едно заключване, калер, което дига класа на китарата и става много професионална, много удобна за работа. Това е тип Telecaster китара, която е звука на Telecaster и вече мой авторски модел. Характерното е, че освен, че е отрязана и е малка, горе са само три ключа, нали? А долу са другите три ключа. Това е една от първите ми, да не кажа, може би първата. Не, с другата синтезатора, не знам даже коя беше по-първа, но това е една цигулкова или гадулкова китара. Тук магарето също е заоблено и струните са по този начин. Струните са томастик и се свири в тази позиция, като цигулка и гадулка. Това е една стара испанска китара и моята намеса, нали, винаги опит да разваля китарите, е следната. Първо сложих 8 струни. 3 басови отгоре и 5 найлонови струни. След това стана вариант 7 струни. Сега го виждате в 6 струни.